Ма само в мене се... Бай, вижте какъв си недоносеник лакти, бе! Ма това не значи, че има даш някакви пари в мен, ще ме поубиеш. Кой на кого има да пари, бе? Да знам. Ще те смажа. Ще те смажа. Ще те смажа, да знаеш. Ще ти побъркам живота. Ще ти побъркам живота, бе, ти познаваш ли бе кой се мазва? Ще ти побъркам живота, бе! Недоносеник! Тая глава е празна, бе, недоносеник! И какво като празна? Не дай Празна, бе! Да се види майка какъв буклук а родила! Не дай му удре, бе! Какво бе? Аз не съм. Женце, ама... Ще те убия, бе! Махни, бе! Махни, бе! Ще те убия! Ще махни, бе, човек! Ще те убия, бе! Дай го и ти! Така, бе, си ме по-края. Ай, мълчи, да ми махни, бе, човек! Махни, бе! Ще си мълча! Дай го! Мъж души му удре, аз ми мълча, видиш! Винаги ти мълчиш, бе, мъж! Мъж такъв! Лайда! Махни, бе! Ба, махни, бе, лайда! Кажа ти, лъти, ще те убия тука! Ще те убия, лъти! Ти господаря да бира, виж само каза вижда.